Играй и спечели с доктор Хаушка. Но преди това няколко интересни факта. Знаете ли, че декоративната козметика е създадена така, че не само да разкрасява, но и да се грижи за кожата? В нея се съдържат лечебни растения като антилиса, нар, роза, невен и много други, а цветовете идват от минералните пигменти. А специалният начин на обработване цели да запази естествената активност на растителните формули. А сега играй и спечели безплатна Green Vizia с мен. Първо последвай моята страница Катя FaceArt, както и профила на доктор Хаушка. След това тъгни приятелките си под този рил и най-накрая отговори правилно на въпроса. През коя година е създадена марката доктор Хаушка? 1981, 1972 или 1967 година? На 25 март ще изтеглим двама победители. Играй и спечели!